Започна принудителното събаряне на вилното селище Златна перла край царевското село Варвара. Фирмата инвеститор Краш събаря доброволно постройките си втори ден, но днес започна и принудително събаряне, за да бъде спазен установения срок. Нашият репортер Цветелина Танасова е там. Включваме пряко. Здравей, Цвети! Чия собственост в крайна сметка е вилното селище и терена? Добър ден от Златна перла. Оказа се, че теренът вече е собственост на Николай Вълканов. Чрез своята фирма Родопи Projects той е купил земята от Американската кредитна банка, тъй като фирма Краш е дължала на банката около 2 милиона лева. Но той няма никакво отношение към сградния фонд. Всъщност днес се разбра, че ДНСК вече е издала 9 заповеди за принудително събаряне на постройките на терена на Златна перла. Обръщам се към кмета на Царево и го питам какво ще стане с толкова много строителен отпадък. Добър ден на вас и на зрителите на БНТ. Толкова много строителен отпадък ще бъде изнесен от тук. Разбира се, той няма място на това. Има ли площадки за строителни отпадъци на територията на вашата община? На територията на общината има площадка, но всъщност фирмата, която така или иначе трябва да го направи, първо трябва да се заяви. Тя тази сутрин едва каза, че всъщност ще се занимава с събаряне. Не говоря за тези на ДНСК, говоря за частната фирма, която... За какви срокове мислите, че ще стане, в какви срокове ще стане възможно изчистването на този терен? Надявам се сроковете да бъдат максимално кратки и аз лично ще следя за това те наистина да са такива. Общия устройствен план на Царево все още се оспорва, така да се каже. Как ще защитите... Няма такъв още. Как ще защитите интересите на природата? Видно е, че интересите на хората трудно се защитават. Знаете ли, времето на бетонените мега строежи по морето, мисля, че отдавна отмина и трябва да гледаме малко повече в зелената част. И разликата между преди и предишното управление и сегашното е най-вече в това, че общината работи в една симбиоза с този природен парк. Добре, конкретно, какво ще представлява сегашния, т.е. плана за управление, който вие ще искате да има вашата община? Много по-сериозни рестрикции, специално на такива места, а именно рестрикции в застрояването. Благодаря ви. Сега и към директора на парк Странджа. Господин Златарев, кажете, защитени ли са вече интересите на парка? Вие се борихте този строеж да го няма. Днеска започна официалното събаряне на сградите. В този случай, да, според мен това е победа в някаква степен на интересите на парка. Въпреки че не трябва да се противопоставят интересите на парка, който е създаден за опазване на биологичното разнообразие, с интересите на местните хора. Тук имаше една диспропорция, според мен, предните години, когато всичко в голяма степен се оправдаваше с интересите на местните хора, така че считам, че в някаква степен се възстановява баланса на интереси. С това събаряне. Рекултивацията ще възстанови ли стойността на природна територия, на земята, върху която сме в момента? Значи, според мен, където веднъж са изкопани основи налети с стотици кубика бетон, пълна рекултивация едва ли е възможна в краткосрочен план. Така че мисля, че 100% не може да се възстанови естественото местообитание тук. Казвам добър ден и на министър Павлова. Вие дадахте, така да се каже, старта на принудителното събаряне на сградите. От тук насетне какво? Добър ден. Определено от тук насетне ние категорично ще изпълним буквата и волята на закона и волята на това правителство да продължиме всички мерки, свързани с премахването на цялото незаконно строителство, независимо от това къде се намира то. Днес даваме началото на принудителното премахване на 5 от 10 сгради, които са в територията на Златна перла.
Има 3 за доброволно. Надявам се доброволно да бъдат премахнати. В противен случай ние ще продължиме и това, което виждате тук, ще бъде премахнато. Може би да използвам да кажа, видимо е колко и некачествено е строителството, защото чух суми как са инвестирани 2 милиона, които някой ще загуби. В това некачествено строителство, мисля, че... Всички ние чухме обещанието на фирмата наета от Краш да извърши това събаряне, че те ще извозват строителния отпадък. Пред вас го казаха. Те обещаха пред мен и аз се надявам да е така, защото не е достатъчно само да премахнем, трябва и да се разчисти. Фирмата обеща, ако не общината ще възложи да се допремахне и отново сметката ще бъде предявена на фирмата, по-изгодно ще им бъде да си го премахнат, да изчистят, за да може да се рекултивира тази прекрасна зеленина тук. Само след месец започва активния летен сезон. Какво ще видят очите ни по крайбрежието? Вие отстоявате 100 метра да останат девствени от крайбрежието. Категорично моята воля е в 100-метровата зона на плажа на бреговата ивица да спре това застрояване. Веднъж за винаги трябва да знаем и да поставим ясни правила. На плажа трябва да има пясък, плаж, плажуващи и да има само заведения за развлечение и хранене, спортни площадки, детски площадки, а не бетон. Поредният бетон излят на плажа, аз съм категорично против. Нека така да завършим, Цвети. Нека така да завършим. Дано да бъде така. Благодаря ти за това включване на теб и на вашите събеседници.